Какъв бе моят живот, когато бях със затворено сърце и сега, когато съм с отворено? Здравейте, казвам се Деница Владимирова, тета практик констелатор и практик по акашови записи. Помагам на мъже и жени да подобряват различни сфери от живота си, освобождавайки пречките по пътя към тяхното щастие и благополучие. Какъв бе живота ми преди, когато бях със затворено сърце? На първо място не можех да чувствам. Бях се затворила от към чувства. Аз чувствам, за мен, първо като израз не беше в речника ми, а беше аз мисля. Тоест, постоянно бях в главата си. И когато ние сме с затворено сърце, много сме в главите си. Много по-лесно ние да сме там. Защото ако влезем тук може да има болка, може да има мъка, може да има скръб, която не ни е окей да се срещнем. Имах паникатаки, имах депресии, имах нервни избици, състояния и така нататък. Какъв е живота ми сега с отворено сърце? Радвам се на всичко около мен. Радост, светлина нося където и да отида, защото аз самата го излъчвам това нещо и самата аз го чувствам. Вече казвам аз чувствам, а не аз мисля. Живота с отворено сърце е прекрасен, защото най-лесно можем да привлечем желаното, когато сме с отворено сърце. А вие с отворено или затворено сърце сте? Искате ли да разберете? Ако отговор е да, запишете се на безплатен анализ с мен. Моето сърце отворено или затворено е сега. Прекрасен и благословен ден! Пишете ми отдолу искам и ми пишете на лично съобщение, ако желаете да живеете с отворено сърце или поне да имате яснота в момента сърцето ви затворено или отворено е. Ако желаете да работим с вашето сърце и за неговото отваряне, тогава ви каня в уникалната програма "Отвори вратата към сърцето си чрез ангелите". Прекрасен и благословен ден!